Точно! Но той те ще ме написате. Смисъл да свирите с да. Точно. Чет! Аз съм Скорпион! Обаче след Дърпам се! 20 Дърпам се! Аз се мразих. 20 секунди идва кола и шва маша. Саша! Костана! След 20 секунди идва кола и шва размаша. Скорпион! Костана по телефона! 5 минути! Тук. 30 минути нямам пари вече. Няма пари! Аз не мразих да ти. Идва кола. Аре! Няма такова. Пидорас! Аре, бе! Аре, оле, го правя, аз тук, бе! Легна ли? На срещното. Аре, аз не... Аре! Изчакай да мини колата и отива. Аре!